Здравейте, дракончета, аз съм Ру, вие сте с моя канал Welcome to my mind. И днес ще си правим портретният так, но този е малко по-особен. Първо, защото е книжен, но не чак толкова. Както може би 100% сте видяли от заглавието, днес ще си правим BookTube Real Talk Tag или на български, да си говорим честно за BookTube. Аз обичам да бъда много прозрачна, когато става въпрос за това как се правят видеа, как се снимат видеа, как въобще се получава цялото това нещо, на да имаш канал в YouTube. И дори имах така много доброто желание да правя видеа, свързани с правенето на видеа. Имаше няколко излезнали, които бяха що годе добре приятели, но някакси книжните видеа винаги са титуляри. Книжните видеа винаги са по-гледани, отколкото видео за това как да правиш видео. Не знам, може би и моята аудитория просто не се интересува от такива неща, което всъщност ме кара в момента да се замисля, че може би този так няма да е много подходящ за тях. Обаче на мен ми се вижда интересен, защото може би показва малко повече от това, какво се случва в моята глава. Не, че канала не го прави достатъчно, но някаква друга част. И второ, все пак някой може да реши да прави BookTube видеа и да намери това видео за полезно. Така че отговаряме на цели 7 въпроса, свързани с това какво е да правиш видеа в BookTube, надявайки се, че някой ще намери нещо полезно тук. Пък я се забавлявам, така че просто номер едно. Нещо, което никой не ти е казал преди да започнеш с BookTube. Сега хората може би ще си кажат тук в момента да кажеш нещо не до там хубаво, защо ще използваш момента само да хвалиш. Но истината е, че това е нещо, което хората... Аз не съм чувала един човек да го каже до момента. И то е, че когато започнеш да правиш видеа за книги, някак си почнеш да четеш повече. Не само количеството се променя, но и насоката някакси се променя, начинът по който четеш книги се променя, самият ти вкус също се изменя, или поне това наблюдавам аз за себе си. Когато започна да правя BookTube видеа, аз мисля, че ще правя видеа за книги, които вече съм прочела, защото иначе, нали, няма за какво друго да правиш видеа, освен за книги, които вече си прочела. И тогава почнах да осъзнавам колко малко аз съм прочела и някакси се надявах, че чрез тази стимулация, че трябва да направя нещо, ще се замисля повече върху книгите и ще почна да чета повече, което наистина и стана от човек, който за последните 2 години беше прочел точно примерно 5-6 книги. Аз прочетах 20 книги за първите 6 месеца, в които имах канал, което си е... на мен ми се отрази много добре. Така че хората ни ти казват как BookTube, как това, че ти имаш BookTube, ще повлияе на твоя читателски живот и как наистина просто мотивира повече да четеш. Въпрос номер 2. Какво е мнението ти за типичните BookTube видеа от рода на wrap-ups, TBRs, hauls и така нататък? Тоест, какво си прочел, какво искаш да четеш и book haul-овете, нали, големите книжни покупки. Ами аз няколко пъти съм изказвала мнение за... Мисля, че за всяко едно от тези различни тип видеа. По принцип аз не искам да бъда някакъв супер голям хейтър. Смятам, че wrap-up видеята са полезни. Или поне на мен са ми полезни. Аз понякога си ги правя от чисто егоистична гледна точка, защото искам да имам като равносметка на месеца, да знам какво съм свършила, да знам как е минал читателския ми живот. Сначала, когато почнах, споделях всяка книга, която четях. Обаче стават ни много дълги видеа, в които нямаш достатъчно време да говориш за всяка една от тези книги. Затова аз минах на любимци на месеца, в които споделям само най-хубавите неща, които съм чела или пък в случая сериали гледала. И някак си това ми допада като формат, защото ми дава пък и възможност малко повече да се замисля реално защо нещо ми е харесало и какво мога да споделя аз за него, дори когато съответната книга може и да не види ревю, но в същото време смятам, че хората сме любопитни, искаме да знаем какво се случва в живота на всички останали и затова ни е интересно да знаем този човек точно какво е прочел, но той няма дали захваща такава книга, но той само фентези ли чете, или пък чете ли само science fiction, или чете... Нали, такива разни неща, но по човешка природа сме си много любопитни и затова започнах да правя тези седмичните влогове, защото и аз започнах да гледам такива влогове и смятам, че до някъде аз се забавлявам да ги правя, до някъде причината се дължи на факта, че получават добра обратна връзка, така че за момента
Това е един вид wrap-up, който аз правя. От друга страна, TBR и мразя да правя, не обичам да правя. Да, аз лично за себе си не ги правя, въпреки че като идеи имам, нали, примерно искам тази книга до края на годината, ако да мога да я захвана или веднага след това искам еди какво си ще. Обаче аз докато завърша една книга съм си сменила мнението 5 пъти. И когато застана официално и кажа, слушайте сега какво, аз другата седмица ще прочета Брандън Сандърсън, ще изчета Еринор, ще изчета цялата поредица за Стражите на Тери Пратчет. В момента, в който го кажа, вярвайте ми, цялото ми желание просто изчезва да чета тези книги. Така че не обичам да го правя, защото книгите не го заслужават. И така, чета каквото ми е кеф. Не правя такива видеа. Букхоловете. Не ги харесвам. Въпреки това обаче... Ще видите, че всъщност аз точно този месец направих букхол и той е един доста значителен букхол. Но за мен видеото трябва да има някакъв смисъл. Видеото трябва да има или смисъл е да споделиш личното ти мнение за дадено нещо, или е да стимулираш хората да направят нещо, което ти смяташ за полезно, или да ги разсмееш, или просто ги накараш да се чувстват комфортно. За мен типичните букхолове мен не ме кара да се чувствам по този начин. Затова, когато аз по някакъв начин направя нещо подобно на букхол, винаги гледам фокуса да не е върху самото купуване на мега много книги. Вижте колко много книги. По-скоро, какво удоволствие изпитвам аз от това нещо. Не е заради самото купуване, за това да имаш книги и да ги показваш и просто да държиш една след друга, а по-скоро аз намирам нещо, което искам да покажа, в случая с моя букхол, който аз пуснах последно. Идеята беше не да ви покажа, че аз съм си купила 30 кусур книги, а че аз изпитвам неимоверно удоволствие и много се вълнувам, когато трябва да получа някакви книги. И наистина всички тези книги толкова много съм ги очаквала. И разбирате ли, искам фокуса да бъде върху емоцията, която мисля, че всички споделят, защото мисля, че всеки човек се чувства по този начин, когато е любител на четенето и на книгите, а не точно върху това колко книги си взел и кой къде какво ти е пратил и разни такива неща, които не че са лоши, но аз не виждам смисъл да споделяш това. Да правиш цяло видео само за това, нека си. Ами това е общо. Дайте да видим нататък, защото много също приказвах. Въпрос номер 3. Какво очакване си имал или имала преди да започнеш BookTube и беше ли права? Очакването, което имах, е, че изведнъж всички хора ще бъдат толкова впечатлени от същите неща, в които и аз съм била впечатлена, и че изведнъж ще намеря съмишленици и че изведнъж хората ще проявят интерес и аз ще си намеря такова малко общество, с което да си говоря за нещата, които аз харесвам. Истината е, че минаха доста месеци преди това въобще да се случи. Истината е, че се лутах доста върху това как да си правя видеята, как да звучат, как да изглеждат и на какъв език да бъдат. И човек прави проба грешка. Но аз наистина имах някакво очакване, че много бързо ще се получат тези връзки между мен и хората, които четат същите неща, които и аз. Нещо, което не се случва толкова лесно. Хората просто не попадат на теб така случайно в YouTube или това се случва супер много рядко. Истината е, че аз смятах, че усилията, които полагам просто да изкарам едно видео, са достатъчни, за да се свържиш с хора, които харесват същите неща. Истината е обаче, че това не е така. Окей, това супер много помага, така е, но ти също трябва да търсиш контакт с хора, да търсиш други платформи дори, в които отново се говори за книги и по този начин да намираш хора, с които мислиш по един и същи начин или с които харесате един и същи неща или с които можеш да обсъждате един и същи неща. Дори не е защото да са неща, които всички харесват, може и да си обсъждате неща, които не харесвате. И просто е нещо, което става поетапно, отнема време и изисква малко повече усилие да бъдеш малко по-социален. Това е нещо, което аз не обичам да бъда, така че ми беше малко трудно да го разбера. Въпрос номер 4. Кое е нещо, което си направил, което ти е помогнал да разраснеш аудиторията си? Нещо, което от една страна, свързано с предишния отговор, е това да намираш други хора и да говориш с други хора, без, нали, да им набутваш в лицето, ама виж, аз имам видео, ще гледаш това и ще станеш, нали, ще разбереш за какво става. Не, говориш си с хората, трябва да си достъпен.
трябва да си отворен към това, да отговаряш на въпроси, да сам ти да също да проявяваш някаква инициатива, да се свържаш с хората, което на мен не е голям проблем. Аз нямам никакъв проблем да отговоря на въпрос зададен към мен. Аз съм много пасивен в този случай човек, но ми е по-трудно аз да започна контакт с някого. Така че, да, нещо върху което аз трябва да работя. Но другото, което смятам много и помогна, да се чувствам по-добре с това, което правя и някакси да усещам връзката между мен и хората, които гледат това, което правя и с които си пиша след това или които споделят някакви впечатления, тази връзка да е по-естествена и приятна, разбира се, е моята естественост. Имаше в началото първата една година и половина. Това не означава, че аз съм била лицемерна, че не съм била себе си, никакви такива неща. Но има едно нещо, което седеше в моята глава като образ, който аз си представях, че трябва да има един човек, който заставя да говори за книги, да е малко по-обран, да не споделя всяка простотия, която му дойде на ум, да използва определени думи, да се старае да говори диалектно, както примерно аз говоря, без да се усещам. За мен това е нормалния разговор, защото хората около мен почти цял живот така са говорили. И някак си да... Не знам, да има едно определено поведение. В смисъл, че това ще заставаш зад камера малко или много, трябва да те кара да поставяш някакви граници. Това е нещо, което аз смятах, че трябва да бъде. Това беше в началото на моя YouTube канал и след време аз осъзнах, че хората, които аз следя в YouTube, въобще не само в книжното пространство, са хора, които са тотални простаци, когато могат да бъдат, хора, които са много по-естествени, хора, които не ги интересуват понякога, че ще кажат някоя диалектна дума, че ще кажат някоя простотия, че ще се, така да кажа, ще изложат по някакъв начин, което да е забавно и да прави видеото яко. И се усетих, че щом аз харесвам такива неща, може би аз трябва да правя такива неща. И започнах малко или много да позволявам начина, по който аз говоря в реалния живот, както би говорила с семейството си или с приятелите си, по този начин да говоря във видеята си. И смятам, че това нещо беше отчетено, защото някак си помага на хората от среща да гледат на теб като един обикновен човек, с който те чрез едно видео или чрез коментарите си водят един абсолютно нормален разговор. Няма чак такава преграда. Много се говори в това видео, аз мисля, че бързо отлесно и обаче аз съм многословна. Коя грешка мислиш, че новите букчебъри правят или когато ти си направила? И двете, т.е. аз съм я правила и смятам, че много хора я правят е да говорят за едни и същи комерциални книги. Когато започнеш с BookTube, от една страна е лесно да захванеш книга, която всички обичат, да захванеш книга, за която всички говорят, която е супер нашумяла. Това е нещо, което аз започнах да осъзнавам едва наскоро, така смисъл. Въртява ми се в ума, но някакси се избистря в последните няколко месеца, че всъщност не е чак толкова важно да хванеш последната издадена книга. Дори, как да кажа, ако всички правят видеа за една и съща книга, с какво твоето видео ще допренесе, като ще бъде просто... Отново за еди тази книга, отново за злия крал. Не, че книгите са лоши, нищо не плюе, нито хората, които правят ревюта на нашумели книги. Разбира се, че ще правят такива, но не смятам, че човек трябва да се чувства длъжен да прави такива видеа. Според мен най-добре е да правиш видеа за нещата, които харесваш, независимо дали са комерциални или не. Казвайки го това нещо, аз го споменах и в началото на отговора, аз също съм го правила. Аз също захванах и четях книги в началото на моя BookTube канал, които не са точно моя стил. Не са точно моя стил. И съм правила ревюта на книги, които не са това, което аз харесвам, което не е честно спрямо мен, не е честно спрямо книгата, не е честно спрямо аудиторията и не е честно спрямо автора. Защото една книга може да е хубава, обаче когато не е нещо, което аз обичам да чета, ми на мен някак да ми хареса и аз ще й дам лоша оценка. Напоследък започвам да откривам, че не е толкова важно да правиш видеа или ревюта на книги, които са нашумели през последните два месеца, а по-скоро на книги, които истински предизвикват от тебе размисли и страсти, които искаш да споделиш с хората, а пък подходящата публика ще те намери. Аз така се надявам. Така се самозалъгвам. Какви са мислите ти относно работата с издателство и спонсори? Аз нямам много мисли, защото не работя с издателство и спонсори, но честно казвам, нямам нищо против. Смятам, че това са добри практики, които ако бъдат направени като хората, не би трябвало да пречат на никого. Ако работата ти с дадено издателство е свързано с това, те да ти изпращат книги за ревю, обаче ти си свободен да кажеш
истинското си мнение за тази книга, това е начинът, по който ще трябва да се случат. От там нататък, който някой злоупотребява или който се държи изкуствено само за да запази тези връзки с издателствата. Нали, това е, да, това е нещо, което аз мога да разбера. Работата с спонсори по подобен начин, защото той издателството с един вид, нали, работата с издателството е едно, работа с един вид спонсори, само че те спонсорират с книги, а не с... Така че стига нещата да са прозрачни, стига ти да си и директен, стига ти да бъдеш искрен с хората, които те гледат и в същото време да не изневеряваш на себе си да си казваш личното мнение, независимо от това кой вероятно може да се засегне. По-добре е едно мнение, което е чисто и искрено, отколкото 100, които са абсолютно лъжливи. Освен това, аз смятам, че в България като цяло тази практика не е не се злоупотребява чак толкова много, защото хората, които аз следя, които споделят, че получават различни книги от издатели, не съм усетила да имат кой знае какво задължение да бъдат много позитивни от към мнение. Даже напротив. Така че, мисля, че нещата върват в правилна насока. Въпрос номер 7. Мислиш ли, че BookTube умира? Не въобще. Това са пълни глупости. Особено в България BookTube обществото не е пак чак толкова голямо, че да почне и да умира. Не мисля, че някой ще умре, освен ако нали, нещо не стане, роботите не паднат света, нали, настъпи апокалипсис и така нататък. Не мисля, че BookTube умира. Даже мисля, че тепърва започва да става все по-интересен и по-интересен. Въпрос номер 8. Не е въпросът, да трябва да тагнеш някой, който искаш също да направи това видео. Аз изключително често избягвам тагването на хора, защото просто го забравям. Но и който иска да направи така, може да го направи. Ще ми е изключително любопитно да чуя мнението на други хора, които също правят BookTube. Който му се прави, нека да прави. И така, скъпи дракончета, това беше тага. Надявам се, че ви е било полезно. Надявам се, че ви е било интересно. И се надявам да ни оставите един коментар долу, като кажете какво мислите за видеото, какво мислите за някои от темите, които се засегнаха, и въобще нали, да споделите и вие мнение. И така, ще се видим отново. Следващия път.